Обичам се работата. Човек е хубаво да се обича работата, човек е хубаво да се обича професията, човек е добре да се знае мястото, къде тежи. Много е трудна медиаторската работа, не е лесна, сложна е, но е славно за мене. Докараш едни деца да идват, да учат. Медиаторите са ни, аз много често казвам, мост между училището като институция и семейството и общността като цяло. Самата родителска общност го припознава като някой, който е част от тях, не като някой, който е външен. Точната дума е доверие. Мечтата ми беше да работя в училище и то се сбъдна. Попаднахме в интернет на една статия за Мира Стефанова, за една дама, която върши сама това, което трябва да вършат медиаторите в училище. Открихме я, срещнахме се, говорихме, в крайна сметка я назначихме. За нас беше в началото странно и непознато професията медиатор. Като думичка известна, но като съдържание не знаехме какво се крие зад тази дума. Аз бях толкова развълнувана да вляза в училището, да влизам в класовете с учителите, да им помагам, да я превеждам някои деца, които не знаят български език. Мира я помня от първия ден, в който влезе в училище и влезе със същото желание, с което продължава да работи и до днес. Когато Мира дойде тук, тя просто прилепи децата, така да го кажа, прилепи децата към себе си. Кабинетът й беше до моята стая и редовно се чуваше как им обяснява, че те трябва да следват свой път. Трябва да бъдат в училище редовно, защото нейната съдба е била тежка поради факта, че не е успяла да учи. Няма да се жените много рано, на 14, на 15, на 16. Аз ожених много мъничка. Не знаех какво е любов, не знаех нищо. А тя не се е оженила по собствено желание? Искаме да кажем от първия мъж, обичам го, без него не мога. Бързате. Не сте изкарали образованието, нямате училище. И зато ви казвам, не се женете рано. Учете и настоявайте да ходите на училище. Аз съм живяла в махалата. Израсла съм махалата. Била съм на тая среда. Вече знам какво мислят, какво искат. Знам техния проблем. И зато много ми е лесно да работя и с родителите, и с децата им. Защото аз съм един от тях. И обяснявам по моя начин, че не е хубаво да се женя толкова рано, защото образованието е важно. Първо образованието, после семейство. Преди да има образователни медиатори, това се извършваше от учителя. Учителя правеше всичко. Отиваше, говореше разговори с родителите, търсеше учениците, нали. И до сега има много учители, които го правят, но той винаги остава външен човек. Родителите много често гледат с недоверие, подлагат на съмнение действията на институцията училище, в частност вече на конкретен учител или на ръководство, но когато това е един човек, който не е пряко ангажиран с образователния процес, тогава нещата се получават. Забелязвате ли промяната вече няколко години подред имате образователни медиатори? Видима ли е промяната? Видима е. Училището ни са напълни с много деца. И факта е на лице. Класовете не са пълни. До сега толкова много деца не сме имали. Търсим варианти да мотивираме децата да са в училище. Че имаше един клас, който като дойдеха всички на училище, пък класът беше проблемен, като дойдеха всички на училище. Проблемен от гледна точка на присъствие. И като ги засечах, че са всичките, нали, за деня и имах винаги готови бомбони и ходех и ги черпях. До един момент, в който, нали, много често стана и ме беше финансово неизгодно. Доста голям беше процента, който не посещаваше редовно училище, преди да дойдат медиаторите. Откакто те са тук, аз съм им благодарна за това, че лично моя клас има едно от най-постоянните присъствия на ученици в училище. Дори имаме грамота за най-посещаващ клас. Всякакви варианти търсим. Опитваме се те да не бъдат
силови, повече моркова, по-малко тоягата. Звъни по телефона, ако може отива и ги води в училище. От вчера едното момиче, бащата казва, че няма да ходи в училище, защото вкъщи има много работа за вършене. Мира веднага се намеси и момичето беше на училище. Не ме е срам какво е станал в живота ми и какво съм променила. Искам да насърча всички ромските момичета, не само ромските и българските деца, каквото им да им се случи в живота им. Просто да продължават да ходят на училище, да следват мечтите си, да не отпадат, да не бъдат унили, напротив да бъдат силни. Мрежата на образователните медиатори започнахме да я създаваме през 2021 година по време на пандемията. Решихме да направим една онлайн среща, в която да поканим всички образователни медиатори, за да видим какво можем да правим. Като идеята беше да обменят опит. Резултати, които постигнахме за изминалата учебна година, са почти 900 върнати ученика обратно в класницата. Имаме разрешени само в рамките на мрежата повече от 170 случаи на ранни бракове. Когато един човек желае да работи и има мисия и иска да постигне, той го постига. И Мира го показа. Най-важното, което правят медиаторите, е, че осигуряват присъствие. Успеха е за мен да идват на училище, да бъдат присъстващи тук, да не седят в къщи, да не седят в махалите. Те да бъдат в това училище, да бъдат в класните си стаи. За мен е наградата, победата да бъдат тук, да се отварят книгите, да пишат, да четат, да учат, да искат. Щом са те са тук, значи искат, могат.